Здравейте, пак съм аз. Продължаваме. Същата секунда започна следващия клип. Виждате. Така, значи, тук взема този аям. Чуписа. И точно когато имаше пръст, аз правях. Вау, това какво е равен ли? Вау! Доста е дълбоко тук. Да вземем този айрон. Къде? Да. Доста неща. Айде ми вече има. Трябва да ги оставя в турбичката. Е голямата турбичка за света. Така. Има доста уран. А не съм сложил меча. Не съм. Значи тук. Така. Да разкопаем до тук. Не знам защо. Така. О, супер. Така. Там виждам нещо, което ще ми потрябва. Да взема това. Видим някъде долу да има ли. Няма. Сега, ако умра, ги сложа в турбичката. Сега ще... Да. Така. Правим стълби за надолу. Така. Да направим, да вземем тези... Забравих как им беше името. Така, колко са? 3. Добре, пак е нещо. Надявам се да виждате. Ще сложа един точ за всеки случай. За да виждате. Защото аз виждам, не? Но вие не знам дали виждате в клипа. Надявам се клипът ми предишният да не е бил толкова дълъг. Защото ако сте го гледали, ако не бил толкова дълъг и ако не сте го гледали, казах, че се извинявам, защото двата клипа, които бях направил, втора и трета част, се прецакаха и не успяха да станат. Така. Айдите. И ето това. Тук ще го запълним. Тук нещо стъпала, нещо има. Ще заминат, защото не може да слезем по-надолу от тях. Сега ще направим така. Така не. Че си до тука. Че тука. Така. Че тука. Че тука. Че тука. Че тука. Направих горе-долу някакви стъпалца за нагоре, да видя дали може да скачим. Вау! Заради лага беше, не заради моята несочност. Така, мисля, че може да се изкачим.
И да, може. Оп. Да, тук има някаква дупка, с която може да се падне с такъв лак, като моя. Вау, тъмница. Да слезем по-бързо долу. През прекият път, през който бях паднал. Злато. Това е нещо невероятно. Хем златно, хем блести. Всъщност на тикет може да се го вземете и вижте дали златото така се види, така се изразя. Вау, има още доста мрамор. Доста мрамор намерих в този епизод, миналия. Помните, които си мислех, че ги снимам. Това вече е мрамор. Ако видите някъде повече мрамор, само кажете. Това е изключително много мрамор. Там виждаме мерални, сега не ми се ходи. И тук долу ще сляза. Супер. Тук има. Така. Да, вземам ги. Така. Това беше за тая мина. Сигурно някой от вас си помисли, че ще кажа това беше за този епизод. Така, се качим. Излезем от тук и да си продължим пътя, който грубо беше прекъснат от тази мина, тази дупка за мина. Доста дълбока и доста трудно се изкачваш нагоре по нея. Така, сега продължаваме бранч майнинга с един човек насам. Не, ще го завъртим насам. Супер, оттава се малко от пясъка. Не, стена отгоре падна върху мен. Така, бранч майнинга от един човек продължава с бясна скорост напред. До сега не съм правил толкова бързо. И ето, че се натъкнахме на някакъв равин. И навън вали дъжд. Видях, че капеш. Дали се правиш неотворен. Много малко съм събрал. Скоро съм взел? Доста малко съм събрал. Толкова бързо все пак. Не ми се слиза там. Не ми се слиза там. Така. Бранч майнинга с един човек ще се завърти. Така. Замахаш. Така. Ще продължи насам. Така. Да. Ще кажа колко квадратчета надолу изкопам. Доста съм далечко, така да се кажа. И то доста далечко съм от къщата си. И така се изразя много далече. Да, много квадратчета изкопа. Така и се да се изразя много квадратчета изкопа. Така. Ето, намеря откъде да си продължа бранч майнинга с един човек. Само тук да направя изход. И тъпа пръст. Заради тебе избягвам тук. И
готово. Вече имам пътечка, по която да продължа моя branch mining с един човек. Мисля с бясна скорост да продължа напред. Ах, тъпа пръст. Виждате колко надалече имам предизвестие за мина. С тази пръст, както ще я наречете. С бясна скорост продължаваме напред, за нищо не ни пука. Даваме напред с най-жестокия във света. Сега виждате, ние сме под реката, замръзналата, защото следва снежен байом. Така, 2 квадрати ще изкупа, не знам защо купа надолу, зехляне. Уау, това направи стъпалца. Почти съм го напълнил. Така, може да изпусна някаква ценна рунда все пак. Уау, вижте колко много кабелстон съм взимал. Така, сега с това така. И сега така. Добре бе, писна ми от тая пръст. Ако бях отгоре стието под долу пръста. Проклятие. О, не. Стой си там. Супер, отъкнах се на лава. О, не, това ще развали branch mining с един човек. Наистина ще го развали. И то много жестоко. Ти не се ли махна, колко пъти, колко квадратчета трябва да слагам да се махнеш. Мани се от тук лава проклета. Спрах ти източника, ти пак си стоиш тук. И добре, това ще бъде края на клипа, защото ми звънят, айчо.